Вие някога чувствали ли сте се затворени в цикъл от лъжи и манипулации? Истината е, че нарцисистите са майстори в изкривяването на реалността, карайки техните думи да звучат като абсолютни истини. Но какво, ако ви кажа, че съществуват 5 мощни фрази, които могат да променят тази динамика? Днес ще споделя тези фрази с вас, които не само ще накарат нарцисист да се замисли 2 пъти преди да излъже, но също така ще ви дадат обновено чувство за контрол и самооценка. Първо, нека разберем същността на нарцисистичната връзка. Да бъдеш с човек, който има нарцисистични черти, е като да си на бойно поле на емоциите. Непрекъснато се чувстваш обезценен, сякаш емоциите ти са разменна монета. Тази токсична връзка може да изтощи душата ти, но не е необходимо да бъде така. Възможно е да обърнеш ситуацията и да укрепиш позицията си. Първата фраза, която трябва да имаш предвид е «Знам какво правиш». Това простичко, но мощно твърдение ясно показва, че си наясно с манипулациите. Нарцисистът се храни с властта, която упражнява върху другите. И когато ти разкриеш, че разбираш играта, това ги поставя в готовност. Те не са готови да се справят с някой, който не се оставя да бъде измамен. Втората фраза е «Аз не нося отговорност за твоите лъжи». Тази фраза е напомняне, че не трябва да носиш тежестта на нечестността на другия. В нарцисистичната връзка е обичайно да поемеш вината за поведения, които не са твои. Като потвърдиш това, не само че се освобождаваш от тези бремена, но и показваш, че повече няма да приемаш тази динамика. Сега, нека преминем към третата фраза. Аз заслужавам уважение. Това твърдение е израз на лична самоутвърдителност. Ето напомняне, че заслужаваш да бъдеш третиран с достоинство и уважение. В токсична връзка е лесно да забравиш собствената си стойност. Тази фраза утвърдява твоята самооценка и сигнализира на нарцисиста, че не си готов да приемеш по-малко от това, което заслужаваш. Четвъртото изречение е «Лъжите ти вече не ме засягат». Тук демонстрираш, че няма да бъдеш повече жертва на манипулациите. Това осъзнаване е освобождаващо. Като го заявяваш, създаваш емоционална бариера. Нарцисистът ще осъзнае, че тактиките му вече нямат ефект върху теб, което може драстично да промени динамиката на отношенията. И накрая, но не по-малко важно, отдалечавам се. Това изречение е ултиматум. Като изразяваш намерението си да се дистанцираш, не само че се защитаваш, но и ясно показваш, че няма да търпиш повече емоционални игри. Това е мощен начин да потвърдиш свободата си и да покажеш, че вече не си лесна жертва. Тези 5 изречения са повече от прости думи. Те са инструменти за овластяване. Като ги използваш, не само че възстановяваш емоционалния си контрол, но и започваш да се освобождаваш от нарцистичната връзка, която само носи болка. Струва си да се замислиш за това. Да бъдеш в такава връзка може да бъде опустошително, но ти имаш силата да промениш разказа. Трансформацията започва с малки действия и думи. Ако вече си преживял нещо подобно, ще разбереш значението на това да поставяш себе си на първо място. Какво би казал на себе си, ако можеше да се върнеш назад във времето? Сега, в края на това видео, те каня да помислиш. Как могат да бъдат приложени тези изречения в живота ти? Емоционалното освобождаване е пътуване и всяка стъпка има значение. Запомни, ти заслужаваш живот, свободен от лъжи и манипулации. И тук е моментът, в който нещата се променят. Като приемеш тези изречения, не само че се защитаваш, но и се подготвяш за бъдеще, в което уважението и автентичността са от съществено значение. Не забравяй това. Със сигурност си се замислял как емоционалната манипулация пронизава всеки аспект от живота ти. Нарцисистичните отношения не само влияят на начина, по който виждаш себе си, но и на начина, по който взаимодействаш със света около теб. Животът в невидима затвор е като да бъдеш заключен, където стените са изградени от вина, съмнение и страх. Но този затвор не трябва да бъде твоята реалност. Можеш да намериш ключа за свободата. Нека разгледаме по-дълбочинно влиянието, което тези динамики имат върху теб. Нарцисистичната връзка е често характеризирана от цикъл на идеализация и обезценяване. В началото ти се отнасят като към най-невероятния човек на света, но с напредването на връзката, истината започва да се разкрива. Ти ставаш обект продължение на нарцисиста, а нуждите ти постоянно се игнорират.
Това води до дълбока емоционална изтощеност и с времето може да се почувстваш като че ли губиш самата си същност. Този процес е нежен, но опустошителен. Започваш да се съмняваш в собственото си умствено здраве, в емоциите си и дори в способността си да взимаш решения. Чувал ли си се да си мислиш: наистина ли съм толкова чувствителен или дали не прекалявам? Този съмнение е едно от най-силните средства, с които нарцисистът държи контрола. Те трябва да те убеди, че възприятието ти за реалността е изкривено и това ги държи на власт. Но ето истината. Твоите емоции са валидни. Не прекаляваш. Ако чувстваш, че нещо не е наред, то наистина е така. Изключително важно е да признаеш вътрешния си глас и да му дадеш пространството, което заслужава. Трансформацията започва с валидиране на собствените ти преживявания. Като си казваш, че емоциите ти са реални и значими, правиш важна стъпка към възстановяване. Сега нека поговорим за това какво да правиш, когато започнеш да прилагаш тези мощни фрази в живота си. Може да е страшно да се изправиш пред нарцисист, особено ако си свикнал да се чувстваш малък или незначителен. Но запомни, това е битка за твоето достоинство и благосъстояние. Не става въпрос само за устойчивост на манипулации, а за утвърждаване на себе си като индивид. Когато казвате «зная какво правите», вие не просто сочите с пръст. Слагате себе си в ролята на човек, който има правото да разбира и да задава въпроси. Това може да предизвика интензивна реакция у нарцисиста и тук е моментът, в който трябва да сте подготвени. Те може да опитат да обърнат ситуацията, карайки ви да се чувствате виновни или объркани. Това е психологическа игра, която те познават много добре. Въпреки това, като оставате твърди в своята истина, вие започвате да разрушавате властта, която те имат над вас. Друга важна част от този процес е нуждата да установите граници. Когато твърдите «не нося отговорност за вашите лъжи», не само освобождавате себе си от вината, вие също така начертавате ясна граница. Нарцисистите често не уважават граници и това може да бъде голямо предизвикателство. Но като ясно заявявате, че повече няма да приемате техните лъжи, вие изпращате мощно съобщение. Не сте повече лесна жертва. И когато казвате «заслужавам уважение», това е покана за размисъл. Какво означава това наистина за вас? Уважението не е само очакване, то е основна нужда. В здравословна връзка и двете страни трябва да се чувстват ценени и чути. Като заявявате правото си на уважение, вие започвате процес на преосмисляне на това, което считате за допустимо в живота си. Това може да бъде трудна стъпка, но е от съществено значение за вашето възстановяване. Сега нека поговорим за последствията от вашето овластяване. Когато заявявате «вашите лъжи повече не ме засягат», вие не само се защитавате, създавате пространство, в което истината може да процъфтява. Това може да бъде решаващ момент в отношенията ви. Нарцисистът може да бъде изненадан или дори ядосан от новата ви позиция, но това не трябва да е причина за страх. Помнете, че се освобождавате от оковите, които ви държат. Когато най-накрая кажеш «оттеглям се», въздействието може да бъде дълбоко. Това е декларация за независимост. Това е начинът, по който казваш, че повече няма да приемаш да играеш тяхната игра. Но какво следва? Нарцистът може да се опита да обърне ситуацията, умолявайки те да се върнеш. Те могат да използват тактики за емоционална манипулация, като вина или страх от самота. Но е изключително важно да помниш защо си взел това решение. Всеки твой шаг към свободата е стъпка към твоето истинско аз. Струва си да се замислиш за това. През този процес може да срещнеш съпротива, както отвътре, така и отвън. Това е пътуване, изпълнено с възходи и падения. Но помни, не си сам. Много хора преминават през това и намират пътя към възстановяване. Като се обграждаш с подкрепа, било от приятели, семейство или дори групи за подкрепа, ти създаваш мрежа за безопасност, която може да помогне за утвърдяване на решимостта ти. Сега, нека да преминем на следващото ниво. Как можеш да приложиш тези фрази в ежедневието? Помисли за конкретни ситуации, в които си се чувствал неоценен или манипулиран. Как можеш да вмъкнеш тези мощни фрази в твоята комуникация? Например, по време на спор за тема, която винаги предизвиква конфликт, как можеш да потвърдиш своята истина, без да се оставяш да бъдеш манипулиран?
Помисли за моменти, в които си се чувствал поставен под натиск да приемеш наративата на нарциста. Как би се справил по-добре, ако си използвал тези фрази? Много е важно да практикуваш асертивност. Това означава, че не само говориш фразите, ти също така си позволяваш да усетиш силата, която идва от тях. Когато кажеш «зная какво правиш», например, това е признание на собствената ти сила. Не защитаваш само себе си, ти заявяваш пространството, което по право е твое. Тази практика може да бъде предизвикателна в началото, но колкото повече се упражняваш, толкова по-естествено ще стане. Друга важна тема, която трябва да се обмисли, е средата, в която се намирате. Понякога нарцисистите присъстват в социални или семейни кръгове. Как можете да се подготвите за тези взаимодействия? Помислете за стратегии, които можете да използвате, за да се защитите емоционално. Когато влезете в потенциално токсична ситуация, си припомнете фразите, които можете да използвате като щит. Дръжте ги в ума си, като мантра, която ви напомня за вашата сила. Много хора чувстват точно това и поради това е важно да се споделят опитности. Не е нужно да преминавате през това сами. Разговорът с други хора, които разбират динамиката на нарцисистичните взаимоотношения, може да бъде изключително освобождаващ. Това не само валидира вашия опит, но също така може да предложи нови перспективи и стратегии, които все още не сте разгледали. Можете да откриете, че други хора са използвали същите тези фрази и как това е оказало влияние върху техния живот. Освен това, помислете как практикуването на тези фрази може да трансформира не само вашето отношение към нарцисиста, но и вашето отношение към самите вас. Когато кажете «аз заслужавам уважение», това не е само вик към другия, а мощно напомняне за вас самите. Започвате да се виждате в нова светлина. Цените собствените си нужди и желания. Това е критична стъпка към самоизцеление. Когато се отдалечите, както в израза «аз се отдалечавам», вие създавате нова наратива за себе си. Това е декларация не само за отношенията, но и за начина, по който се виждате в света. Това е покана за размисъл. Какъв вид живот искате да водите? Какви отношения искате да изграждате? От момента, в който се отдалечите от токсичен модел, отваряте пространство за по-здравословни и конструктивни връзки, но е напълно естествено да се чувствате изплашени. Нарцисистът може да се опита да манипулира вашите чувства, карайки ви да се чувствате виновни за дистанцирането си. Те могат да се опитат да ви убедят, че преувеличавате или че сте егоисти. Тук е моментът, в който трябва да бъдеш решителен. Помни, че твоите емоции са валидни и имаш право да търсиш своето щастие. Това не е егоизъм, а грижа за себе си. Ако се чувстваш изгубен, не се колебай да потърсиш професионална помощ. Терапевтът може да бъде безценен ресурс за по-добро разбиране на динамиката на нарцистичната връзка и как можеш да се освободиш от нея. Понякога наличието на ръководство може да направи цялата разлика. Те могат да помогнат за укрепване на твоята самооценка и изграждане на нова идентичност извън токсичната връзка. С напредването ти е възможно някои хора около теб да не разберат решението ти. Може да се сблъскаш с критики или опити да омаловажат твоя опит. Това е нормално. Често хората имат трудности да разберат дълбочината на това, което си преживял. Това не намалява твоята реалност. Струва си да се замислиш, правиш го за себе си, а не за да угодиш на другите. Докато напредваш, може да започнеш да забелязваш промени във взаимодействията си. Когато се утвърждаваш и се дистанцираш от лъжите и манипулациите, ставаш магнит за по-здравословни отношения. Привличаш хора, които уважават твоето пространство и емоции. Това е знак, че си на правилния път. То е индикация, че когато се цени, създаваш среда, в която уважението и автентичността могат да процъфтяват. Накрая, не underestimate силата на това да празнуваш малките си победи. Всеки път, когато използваш една от тези фрази, правиш крачка към своята емоционална свобода. Това е нещо, което заслужава да бъде празнувано. Признай напредъка си и бъди мил със себе си. Преходът отнема време, но всяко усилие има значение. И в края на това пътуване ще откриеш новото си аз, по-силно и по-уверено. Сега помисли как можеш да продължиш това пътуване. Какви са следващите стъпки, които можеш да направиш? Как можеш да се обградеш с любов и подкрепа,
докато навигираш през този процес. Емоционалната свобода е непрекъснато пътуване и всяка стъпка, която предприемате, е стъпка към по-автентичен и изпълнен живот. Докато се задълбочавате в това пътешествие на самопознание и упълномощаване, е съществено да признаете, че всяка стъпка към емоционалната свобода може да запали нови искри на саморазоряване. Запитвали ли сте се как вашите преживявания са оформили човека, който сте днес? Всеки момент на болка, всяка манипулация, която сте преодолели, е изградила устойчивост, която може би все още не осъзнавате. Тази сила е основата, на която можете да се опрете, за да се освободите от нарцистични отношения. Нека поговорим за предизвикателствата, които могат да възникнат по пътя. Често, след като се утвърдите, можете да усетите вълна от силни емоции. Яд, тъга, объркване. Всичките тези чувства могат да се появят и това е напълно нормално. Може да се почувствате изгубени, като че ли плавате в бурно море. Но запомнете, това е знак, че се отдалечавате от лъжите и започвате да прегръщате вашата истина. Не се страхувайте от тези емоции. Те са част от процеса на лечение. Ако някога сте се оказвали в трудни ситуации, в които нарцистът се опитва да обърне разказа, знайте, че устойчивостта може да бъде предизвикателна. Те могат да използват тактики за манипулация, за да накарат да се чувствате виновни за това, че сте се утвърдили. Важно е да запомните, че не сте сами в този процес. Много хора преминават през подобни ситуации и когато се обединят около опитите си, откриват, че колективната сила е мощна. Да разговаряте с някого, който е преминал през нещо подобно, може да донесе ясност и утеха. Може дори да откриете, че, разказвайки своята история, помагате на друг човек да се почувства по-малко изолиран. Освен това, докато се отдалечавате, може да се случи нарцистът да се опита да ви убеди, че преувеличавате или че вината е ваша. Това е обичайна стратегия. Те искат да ви накарат да се съмнявате в себе си и за това е от решаващо значение необходимо да поддържаш своята истина непоклатима. Когато казваш «не нося отговорност за твоите лъжи», ти не просто потвърждаваш факт, ти изграждаш емоционална крепост около себе си. Тази крепост е защитата, от която се нуждаеш, докато се ориентираш в тези бурни води. Важно обаче е и да практикуваш самоутвърдяване. Всеки път, когато си спомняш за своята сила, ти подсилваш своята позиция. Можеш да създадеш личен мантра, който резонира с теб и който можеш да повтаряш в моменти на съмнение. Нещо като «Емоциите ми са валидни. Заслужавам уважение. Аз контролирам живота си». Тази форма на утвърждение може да бъде мощен съюзник, когато се чувстваш заплашен или несигурен. Сега нека разсъждаваме за това, как можеш да се обградиш с по-здравословна среда, докато се отдалечаваш от токсични отношения. Това може да означава преразглеждане на приятелствата или дори социалните ти кръгове. Понякога това, от което се нуждаем, е ново пространство, в което можем да разцъфтим. Помисли за хора, които те подкрепят, които уважават твоя път и те насърчават да бъдеш най-добрата версия на себе си. Тези здравословни връзки не само, че носят емоционална подкрепа, но също така са постоянен напомняне, че съществуват отношения, основани на взаимно уважение и любов. Мислил ли си вече за важността на самообслужването в този процес? Често, когато сме в нарцисистична връзка, забравяме да се грижим за себе си. Лесно е да се загубиш в нуждите на другия, но сега е времето да обърнеш това. Самообслужването не е егоизъм. Това е необходимост. Отдели време да правиш неща, които обичаш, за да се свържеш отново с твоите страсти и интереси. Това ще помогне да възстановиш самооценката и да утвърдиш своята идентичност. Друга мощна стратегия е практиката на благодарността. Може да изглежда просто, но отглеждането на менталитет на благодарност може да промени начина, по който гледаш на живота си. Всеки ден запиши 3 неща, за които си благодарен. Това може да бъде всичко от чаша горещо кафе до миг на радост с приятел. Тази практика помага да пренасочите вниманието си към позитивното, дори и сред предизвикателства. Това е напомняне, че в живота ви съществуват добри неща, които заслужават да бъдат празнувани. И докато напредвате, бъдете наясно, че пътят не е линейна. Ще има добри дни и лоши дни. Нормално е да имате рецидиви или моменти на съмнение. Но вместо да се критикувате за това, отнасяйте се към себе си с compassion.
Питайте се, какво ми е нужно в този момент, и слушайте отговора. Тази свързаност със себе си е основна част от възстановяването. Осъзнаването, че преминавате през процес и че всяка стъпка е важна, дори и малките, е от съществено значение. Сега да говорим за важността на вниманието към вашите емоции. Понякога може да е изкушаващо да потиснете това, което чувствате, за да избегнете болка. Въпреки това, признаването и валидиране на вашите емоции е от решаващо значение за лечението. Позволете си да чувствате, да плачете, да викате, ако е необходимо. Няма правилно или грешно по отношение на това как се справяте с емоциите си. Важно е да си позволявате да бъдете автентични и истински към себе си. През този път можете да откриете, че вашата перспектива за отношенията се променя. Докато се отдалечавате от нарцисистични отношения, започвате да виждате, можете да започнете да забелязвате модели, които преди не сте забелязвали. Тези малки знаци на манипулация и контрол, които са били скрити между редовете на разговорите. Това може да бъде болезнено пробуждане, но необходимо. Докато се отдалечавате от нарцисистичните отношения, отваряте очите си за реалността, че вече не е нужно да се подлагате на тези динамики. Все едно мъглата започва да се разсейва, позволявайки ви да видите какво всъщност е пред вас. Основна част от този процес на самоопознаване е способността да разпознаете какво всъщност желаете в една връзка. Замисляли ли сте се някога за това? Какво цените? Какво е неподлежащо на договаряне за вас? Тези размисли не се отнасят само до връзката с нарцисиста, а и за всички връзки, които поддържате в живота си. Като разбирате своите нужди и желания, се подготвяте да изградите връзки, които уважават вашата същност. В тази нова фаза можете да започнете да търсите взаимодействия, които хранят душата ви. Размислете за хора, които носят светлина в живота ви, които ви карат да се смеете и да се чувствате наистина видяни. Тези връзки са от съществено значение за вашето изцеление. Често, след токсична връзка, ние сме привлечени към подобни динамики, затова е важно да бъдете внимателни. Заслужавате отношения, които ви хранят, а не изчерпват енергията ви. И докато навигирате през тези нови взаимодействия, не забравяйте, че уязвимостта е сила, а не слабост. Отварянето за нови приятелства или дори за нова любов може да бъде плашещо, особено след болката, която сте преживели. Но уязвимостта е това, което ни свързва като човечества. Като споделяте опитите си, не само, че позволява да бъдете видяни, но и вдъхновявате хората около вас да направят същото. Това създава пространство за автентичност, където всеки може да се чувства сигурен да бъде именно този, който е. Но е важно също така да разберете, че няма бързане. Всяка крачка, която правите към емоционалното си благополучие, е значима. Не се самонаказвайте за незабавни резултати. Възстановяването е процес и всеки има своето собствено темпо. Вместо да се сравнявате с другите, фокусирайте се върху собственото си пътуване. Празнувайте малките успехи, дори и да са само моменти, в които се чувствате достатъчно силни, за да кажете «не» или да се отдалечите от разговор, който ви е вредил. Сега нека поговорим за важността на създаването на безопасно пространство за вашите емоции. Понякога всичко, от което се нуждаем, е място, където можем да изразим себе си, където нашите опити и чувства се чуват и валидират. Това може да бъде близък приятел, терапевт или дори дневник. Писането за вашите преживявания може да бъде мощен инструмент за обработване на вашите емоции. Изразяването на чувствата ви на хартия не само помага за изясняване на ума, но също така предоставя усещане за освобождаване. И докато се посвещавате на тази практика, можете да откриете, че писането започва да се превръща в начин за самопознание. Може да започнете да виждате модели в своите емоции и реакции. Това може да бъде важна стъпка за разбиране на това, как се чувствате по отношение на определени ситуации или хора. Чрез писането можете да започнете да изграждате разказ, който е ваш. Разказ, който не е оформен от лъжи и манипулации на нарцистични взаимоотношения, а който отразява кой наистина сте. Струва се и да се замислите за влиянието, което думите имат върху вашето възстановяване. Думите, които избирате да използвате, както когато комуникирате с другите, така и когато говорите със себе си, формират вашата реалност. Затова използвайте думи, които дават сила,
които потвърдят вашата сила и достоинство. Вместо да се критикувате, изберете да се насърчавате. Кажете на себе си: аз съм силен, аз съм достоен, аз заслужавам любов и уважение. Тази практика може да изглежда проста, но с времето нейното въздействие може да бъде трансформиращо. И докато се задълбочавате в това пътешествие на самопознание, помнете, че не сте сами. Има хора около вас, които вече са преминали през подобни опити и които могат да предложат подкрепа и разбиране. Търсенето на групи за подкрепа или общности, където можете да споделите своята история, може да бъде изключително освобождаващо. В безопасна среда можете да чуете други гласове, които отразяват вашата болка и в същото време предлагат надежда и вдъхновение. Докато започвате да се обграждате с хора, които разбират през какво преминавате, може да откриете, че болката, която сте носили толкова дълго, започва да се разсее. Това не означава, че ще забравите какво се е случило, а че ще научите как да живеете с това по начин, който няма да ви попречи да продължите напред. Болката може да стане част от вашата история, но не е необходимо да бъде единственото нещо, което определя кого сте. Крайна сметка, един от ключовете към възстановяването е практиката на състраданието. Не само към другите, но още по-важно и към себе си. Позволете си да почувствате болката и тъгата, които идват с освобождаването от нарцистична връзка. Не се обвинявайте, че сте преминали през това. Всеки от нас учи и израства чрез опитите, които преживяваме. Като практикувате състрадание, давате си разрешение да бъдете човечни, да грешите. Може да започнете да осъзнавате, че като си позволявате да чувствате, отваряте пространство за изцеление. И това е основна стъпка. Болката не трябва да се игнорира или минимализира, а да се признава като част от вашето пътуване. Всяка разплакана сълза, всеки момент на отчаяние са свидетелства за вашата борба и в същото време знаци на вашата устойчивост. Това е част от процеса на освобождение. Позволявате си да бъдете уязвими и това е сила. По пътя може да срещнете моменти, когато съмненията нахлуват в ума ви. Дали наистина заслужавам да бъда щастлив или мога ли отново да се доверя на някого? Тези въпроси са нормални и възникват, когато се опитваме да се преосновим. Важно е да запомните, че тези съмнения не определят кой сте. Те са просто отражение на това, през което сте преминали, и е естествено да имате тези чувства. Но не позволявайте те да контролират вашата история. Фокусът върху вашето възстановяване изисква ангажимент към себе си. Помислете за какви навици можете да развивате, които да насърчават вашето психично и емоционално здраве. Грижата за себе си не е просто красиво понятие, това е ежедневна практика. Това може включете медитация, упражнения или просто си отделете време да прочетете книга, която обичате. Всеки малък акт на грижа е стъпка към вашето благосъстояние. Понякога може да е полезно да съставите списък с неща, които обичате и които ви карат да се чувствате добре. Това може да бъде начин да се свържете отново с вашата същност, с това, което наистина сте, извън лъжите и манипулациите на нарцисиста. Този списък може да служи като постоянен напомняч за това, което ви прави щастливи и какво заслужавате. Когато се почувствате изгубени, обърнете се към него и си дайте позволение да изпитате тези малки радости. И не забравяйте да празнувате постиженията си, колкото и малки да са те. Всеки път, когато се утвърдите или се дистанцирате от токсична ситуация, вие правите значителна крачка. Да признавате тези победи помага за укрепване на вашата увереност и за повторно утвърдяване на вашата идентичност. Пътят към възстановяването не е лесен, но всяко движение, което правите към вашата свобода, е ценно. Пътешествието може да бъде дълго и изпълнено с предизвикателства, но не сте сами. Помнете, че всяка крачка има значение и всеки ден е нова възможност да се преоткриете. Вие сте по-силни, отколкото си мислите, и емоционалната свобода е цел, която си струва да преследвате. Това е път, който води до вашето истинско аз, и всяка избора, която правите, за да се освободите от оковите на нарцисизъм, е избор за вашето щастие. Преди да тръгнете, направете две неща сега. Абонирайте се за канала и активирайте звънчето, за да получавате следващите съобщения. И споделете това видео с някой, който се нуждае да чуе това днес. За да продължите, гледайте следващото видео. То вече е в картите и също в описанието.